Здравейте, казвам се Слави Стоев и съм психолог по професия и образование. Занимавам се през последните години с подкрепа на хора и екипи и организации за това да имат по-добро ниво на професионално качество на живот и на функциониране. Освен това съм водещ на подкаста Естествен интелект, автор на няколко детски книги, насочени към подкрепа на децата за развиване на тяхната емоционална интелигентност и запален доброволец. От дете баба ми ме възпитаваше с поговорката "хвърли напред, за да намериш", което някак си се превърна в част от моето житейско кредо. Лично за мен доброволчеството е много приятен начин да откриваш нови територии, нови хора, нови дейности. Те каузите намират по някакъв начин. Не съм влизал да търся целенасочено кауза, която да подкрепя, макар че това също е много добър начин, ако човек реши. Ако хората знаят, че си отворен да помагаш, се обръщат към тебе и търсят помощ. Мога да кажа, защо за мен е важно. За мен е важно да помагам, защото аз дълбоко вярвам, че човек не може да е щастлив в един нещастен свят. Колкото е по-добър света около тебе, толкова по-добре живееш ти. Така чисто егоистичната причина. И второ, не знам дали е важно, но то е неизбежно някакси, защото ние хората за щастие го имаме този инстинкт да помагаме на другите хора. И това е инстинкт. Ние хората сме социални животни, ние много дълбоко някъде в нас знаеме, че сами по себе си не можем да добруваме и да понякога дори да оцелееме. Психически или физически. Така че това е просто удовлетворяване на някаква наша вътрешна потребност да помагаме. Една от нещата, които се изследват в доброволчеството е как то се отразява на самия човек, който доброволства. И има много изследвания, включително такива, които са лонгитюдния термин, продължителни във времето, как се отразява върху хората, с десетилетия, как хора, които извършват доброволен труд и хора, които не се ангажират с доброволен труд. Има доста сериозно статистическа значима зависимост между качеството на живот на хората, които се занимават с доброволчество и хората, които не се занимават. Доброволчеството се отразява страшно много върху преживяването на личността за добруване и за щастие. Защото ние освен това хедонистичното щастие, удоволственото щастие, което така някакси рекламното и маркетинговото говорене последните десетилетия ни промотира като най-важното щастие в живота. Т.е. да имаш, да притежаваш, да се вълнуваш, да пътуваш, да си готин, харесван, да си в най-хубавия бар да ядеш и пиеш най-хубавите неща. Има едно друга форма на щастие, едонистичното щастие, което е щастието да си добър човек. Едно такова усещане за пълнота и доброта в живота, който живееш. Доброволчеството е начин ти да страшно много да поддържаш за себе си това ниво на щастие, а щастието само по себе си влияе върху здравето. Страшно много медицински изследвания казват, че хората, които преживяват по-високо ниво на щастие, имат по-високи нива на едни хубави химикали, които мозъка ни отделя, като допамин, като серотонин, които ни карат, се отразяват много добре на здравето ни. Доброволчеството може да се гледа като много егоистичен акт. Егоизма е чудесна движеща сила, стига да си дадем сметка кое е наистина добро за нас. Защото от една гледна точка да станеш сутринта рано в 7 и да отидеш някъде да направиш нещо за някой друг и да не получиш нищо директно
в замяна. От една гледна точка звучи като неегоистично поведение, но в голямата картинка на живота ти всъщност това може да бъде много егоистично поведение, защото това ти дава личен смисъл, това ти дава контакти с хора, това ти дава една смислена социализация в света около себе си, това ти дава информация и знание, това ти дава една вътрешна увереност ти самия да искаш, когато имаш нужда от помощ. Със сигурност е. Ако погледнем още по-голямата картинка, поведението на бизнес организациите в момента е изключително важно за това как върви обществото. Защото бизнес организациите станаха много мощен инструмент, влияещ върху социалните процеси и върху индивидуалните съдби на хората. Иначе казано, поведението на работодателя става все по-важно от гледна точка на формиране на културата, в която живееме. Посланията, които се отправят от работодателите, културата, която създават в организациите работодателите, социалните послания, които отправят работодателите, което прави рекламата изключително важна, като какъв тип послания ние използваме, за да рекламираме продуктите си. Крайната цел на рекламата е ясна, привличане на внимание и симпатия към някакъв продукт. Въпросът е как го правиме. От тази гледна точка работодателите да подкрепят доброволчеството е изключително важно, защото това дава много сериозен отпечатък върху цялостното възприемане на хората за това какво е доброволчеството и то нещо добро ли, или си някакъв, или само там някакви религиозни фанатици трябва да се занимават. Майка Тереза и някакви такива, или скучаещите бабички от блока само да се занимават с доброволчество. Това не е готино за нас, младите, успешни бизнес хора. Всъщност за мен е ангажирането на бизнес организациите с доброволчество е един от най-смислените начини те да реализират така наречените тимбилдинг активности. Иначе казвам всякакви активности, които са свързани с емоционалното свързване на служителите с организацията. Всички ние хората сме много повлияеми от средата, в която сме потопени. И ако организацията инвестира в създаване на стабилна, устойчива, силна култура, която наистина повлиява върху хората, то тези ценности те неизбежно ги интегрират в себе си и ги пренасят и извън работната среда, просто защото ние хората не можем да живеем в противоречие. И ако аз 8 часа на ден се държа по един определен начин и споделям определен тип ценности с колегите си и говориме по определен начин, аз, излизайки от работната среда, не мога да си превключа мозъка така, че да стана някакъв тотално различен човек. Тоест ние, както носиме от личния си живот в работния, така носиме от работния в личния си, защото все пак ние сме едно цялостно нещо, хората, и се опитваме да живеем с някаква хармония вътре в себе си между всички неща, които ни се въртат в главите. И без това е трудно, но като стигнем до някаква хармония, гледаме си я пазиме, интегрирайки различни неща. Дали е по-добре да помагаш с уменията си, дали е по-добре да помагаш с времето си и ангажирайки с някакви конкретни каузи, или е добре да помагаш финансово, не мисля, че има някаква разлика голяма като ефект за бенефициента, за получателя на помощта. Аз лично помагам и по трите начина. В работната си рутина, в ежедневната си рутина, за мен най-достъпният начин е като работа про-боно за хора или за организации, които смятам, че си струва да бъдат подкрепени в моята експертиза. Защото това някакси по-лесно се вписва в ежедневието, в което живееме. Недостатъчно често, за нещастие, успявам да намеря времето, за да се потопа някъде, където работя нещо, което е извън експертните ми умения в реалността, но носи до някаква полза за някого или за нещо. И колкото ми е възможно и когато разпозная вътрешната нужда, подкрепям финансово различни апели за финансова помощ. Лично на мен обаче чисто егоистично най-много удоволствие ми носи случаите, в които успявам да се откъсна от ежедневието и да се потопа.
най-удоволственият спомен от доброволчество, в което съм участвал, буквално това правихме. Сменяхме покрива на едно читалище, което е детски център за работа с деца. Бивше читалище в Родопска махала в Гудевица. И това е най-обогатяващо, защото ти правиш нови неща, срещаш нови неща, много често това е сред природата, има бърз резултат, което в моята работа това е много голяма липса, че психолозите много рядко виждаме бърз резултат от това, ясен бърз резултат от това, което правиме. Ние инвестираме усилия и след неясен брой голямо време има някакъв наблюдаем резултат, ама ти не знаеш точно колко ти си допринесъл, колко не. Докато когато правиш нещо материално, ти отиваш и 2 седмици работиш и виждаш покрив. Да предаваш уменията си и знанията собствените си умения и знания на някой друг е също инстинкт, който ние хората имаме. При всеки човек е развит по различен начин. Твърди се, че едно от еволюционните предимства на човешкия вид като биологичен вид е способността да съхранява знание. Тоест не всяко поколение да открива наново, че котлона пари, че като запалиш огън ти е топло, че ако напишеш нещо е по-добре, защото можеш да го пренасяш наляво надясно или да стои някъде и да се връщаш към него, за да си го спомнеш. Така че това ни е голямото предимство на нас като биологичен вид, че можем да предаваме знания си. Ние имаме по някакъв начин това несъзнавано знание, имаме инстинкта да го правиме. Чисто егоистично това е част от малкото парче безсмъртие, което ние си мислиме, че си осигуряваме. Тоест част от мене продължава напред като проекция в бъдещето. Не случайно, колкото повече остаряваме, толкова повече имаме потребност да споделяме опита си и знанията си. Младостта е периода на взимането, на трупането, на постигането и някакси после, като понаближи крайния изход от живота, започваме да имаме по-осъзната потребност да споделяме и да даваме на другите това, което знаем и можеме. И това е чудесен начин ние да задоволим личните си потребности и да помогнем на някой друг да повишим способността му да се справя в някакви области. Една от акциите, в които участвам доброволно вече, 10 години, имаме такава академия, в която много професионалисти на високи позиции доброволно обучават млади хора, безплатно доброволно обучават млади хора в различни аспекти на бизнес живота. Nine Academy, това е една академия, създадена обучителна система, организация за млади хора, които ги учат на различни бизнес умения, как да функционират по-успешно. И всякакъв подобен тип дейности всъщност водят до повишаване на общата компетентност на обществото. А когато едно общество е по-компетентно, ти живееш по-добре в него. За мен най-важната кауза, в която съм участвал, е когато с детето ми чистим плажове. Много е красиво да видиш как един малък човек изпитва спонтанно удоволствие от това да се погрижи за околната среда, имам предвид не за природата, а за това, което вижда около него, да е по-хубаво и да е по-добре. И нас това си ни е ритуал, като отидем някъде, за щастие, почти навсякъде, където отидем по плажа, има какво да се направи по тази тема, да си чистиме плажа. И това е много, много приятно. Лично за мен е много приятно емоционално да го наблюдавам това нещо и да участвам в това с детето си. Заразно, ние хората сме лесно заразяващи се социални същества. За добро или за лошо, защото всеки неща битуват в социума. Но ако ние бъдем потопени в среда, в която доброволчеството е ценност, то става ценност и за нас. Всички ние хората в някаква степен сме конформисти, това не е лошо. Ние успяваме да се адаптираме към околната среда, така че да сме в синхрон с нея, защото така живеем по-добре. И това, което около нас бива говорено като ценност и бива практикувано като ценност. Защото само говоренето не стига. Ние трябва да виждаме, че това се прави наистина. Ние
влизаме в този социален поток и то става ценност и за нас. Това, което е най-смислено, е да се огледаме в непосредствения си свят и обкръжение. Дали можем да направим нещо за непосредственото си обкръжение. Селото, в което ходим или познаваме по някакъв начин, блока, в който живееме, хората, с които се общуваме, нашата непосредствена социална среда. Ако там не разпознаеме нещо, в което искаме или смятаме, че можем да бъдем полезни, една от най-смислените платформи по темата в България е сайта Time Heroes, където има много каузи, възможни, които могат да се избереме в зависимост от това, какви са нашите лични ценности, в какво ние вярваме, че трябва да бъде подкрепено, какво ни е приятно да правиме, какво можем да правиме. Но доброволният труд е много по-печеливш метод, отколкото даряването на пари. Парите са супер, тия неща изискват ресурси, но лично за нас като печалба дългосрочна, прякото ни включване би било много по-полезно и Time Heroes е един добър начин да си избереме нещо, което смятаме, че е яко да инвестираме част от живота си.